Прегръдките са думите на сърцето. С тях казваме, липсваше ми. Колко си пораснала? Радвам се да те видя. Обичам те. Нека по-скоро се върнем в прегръдката на живота. Информирай се, вакцинирай се, прегърни живота. Кампания на Европейската комисия в България. I'm very pleased to be in Bulgaria for the first of many visits that I will undertake to member states to discuss progress on COVID-19 vaccination campaigns. I have to visit Bulgaria as a priority to see firsthand the state of play of the Bulgarian vaccination campaign rollout and how we can support further progress. Vaccination is our strongest asset against COVID-19. It is our most efficient weapon against the virus and the different forms it is taking. Without a sufficiently high level of vaccinations, we will not be able to control the situation and open up our societies and our economies. My main message to Bulgarian citizens is, the COVID-19 vaccines approved in the EU are safe and effective. They protect against disease, hospitalization, and loss of life. Vaccines work, vaccines protect, and vaccines drive the numbers of infections down. Protecting the health and safety of EU citizens is the priority. And the best way we can do so is by listening to science and our medical experts. Bulgaria has great traditions in medical science. And I know Bulgarian citizens trust their leading medical specialists. As Bulgarian doctors and doctors across the EU and the world say, vaccines are safe for us. The pandemic has been going on for over a year. We're all tired of the situation. The summer season is just around the corner. But summer will not be safe unless we have the virus under control. We have to be open and honest. The only way for Bulgarians and the EU to get back to normal, preventing new pandemic peaks and lockdowns in autumn, is to achieve herd immunity through immunization. Every vaccinated person counts. Every hour and minute counts. Elsewhere across the EU, vaccination is progressing at increasing speed. Over 55% of adult Europeans have received their first dose. In Bulgaria, only just above 15% are partially protected. Bulgaria deserves to take the path to recovery together with the rest of the EU member states. But for that end, at least 7 in 10 people need to get a COVID vaccine and help stop the spread of the virus now. So my message to all Bulgarians is very simple. Don't be afraid. Don't delay. Get informed. Get vaccinated. Embrace life. Председателят. Добро утро, скъпи колеги.
Добро утро на всички. Откриваме заседанието. Първата точка от дневния ред е доклад на госпожа Уттерланд относно Европейският законодателен акт. Припомням, членът на Европейския парламент е, че по време на всички дебати на това заседание няма да има нито спонтанни изказвания с синя карта. Освен това са предвидени изказвания от бюрата на Европейския парламент в държавите членки. И ако вече сте заели местата си, с удоволствие давам думата на докладчика ни Ute Guteland. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми господин комисар, днес е исторически ден. Днес ще запишем в закона, че Европейски съюз, който започна като съюз на стоманата и въглищата преди повече от 70 години, ще се превърне в първият неутрален по отношение на въглерода континент най-късно през 2050 година. С този законодателен акт Европа запазва водещата си позиция като континент с най-високи амбиции по отношение на климата. Климатичната криза е въпросът, по който младите ще ни съдят за бъдещето и вече го правят. Всички днес сме заложник на икономиката, основаваща се на изкопаемите горива. Голяма част от ресурсите идват от малко държави членки и са в ръцете на малък брой индивиди. Но всички сме отговорни за емисиите и резултатите, наводненията, сушите, горските пожари ги усещаме всички. И ако не съкратим значително и бързо емисиите си, според учените, присъдата е ясна. Чака ни катастрофа. През последните месеци имах честа да ръководя екипа за преговори на Европейския парламент с комисията и държавите членки. Преговорите бяха тежки и много интензивни, но за мен днес е удоволствие да ви представя постигнатото споразумение. По-големи амбиции за 2030 година, отрицателни емисии след 2050 година, нова цел за 2040 година, бюджет по отношение на парниковите газове, който се подготвя, както и научният консултативен съвет по отношение на въглерода. Всичко това са важни постижения за Европейския съюз. Новият законодателен акт засилва амбициите на Европейския съюз. Може би най-противоречивният въпрос беше целта ни за 2030 година, както знаете. Съгласихме се да намалим емисиите поне с 55% в сравнение с 1990 година, като си има правит и отрицателните емисиите и наречените погълтители, и също така постигнахме отделно споразумение за по-големи амбиции на Европейския съюз за погълтителите на въглерод, или казвам с други думи, през 2030 година целта ни представлява близо 57%. Навременно с това, като определихме и таван за това какво част от целта до 2030 година може да се постигне с погълтители, успяхме да гарантираме и че целта ни е постигната, а именно, че ще има реално намаляване. До 2050 година най-късно континентът трябва да стане неутрален по отношение на емисиите, а след 2050 година трябва да имаме отрицателни емисии. И за да изпълни всеки своята част от задачата, всяка държава членка ще трябва да докладва ежегодно. До 2050 година сме заложили междинна цел за 2040 година и бюджет за парниковите газове, които означава, че няма да оставим тежестта на бъдещите поколения. Емисиите трябва да намалеят веднага, ако искаме да изпълним целите на Парижкото споразумение. И накрая
науката е вече в сърцето на политиката на Европейския съюз чрез новият научно-консултативен съвет по въпросите на измененията на климата. Този правно обвързващ законодателен акт непрестанно ще бъде обект на оценка, за да гарантираме, че се предприемат достатъчно действия в съгласно най-съвременните научни достижения, като по този начин ще гарантираме, че законодателният ни акт ще бъде много амбициозен. Знам също така, че той не само ще гарантира, че ще постигне много, но също така ще адаптираме и отрасловото законодателство, но ще насърчим и иновациите и ще гарантираме създаването на нови работни места, което е добра новина за бъдещето от тази гледна точка. За никога не тайна, че аз исках още по-голубече амбиции за климата. Исках да имаме още по-големи цели за 2030 година и правно обвързващ задължение на над климатично неутрално 2050 година за всяка държава членка. Но мога да уверя всички ви, че направих всичко по силите си, за да постигне възможно най-амбициозният законодателен акт за климата. И не само през последните 14 часа на преговорите, но на всеки етап на всеки един от шесте ни тристранни срещи. Алтернативата не беше по-амбициозният климатичен законодателен акт. Тези, които ще гласуват днес против, ще гласуват против климатична неутралност, ще гласуват за много по-ниски цели за 2300 година и ще гласуват против консултативният съвет. Много е трудно да се крещи и обвинява отстрани, но е много по-трудно да се постигне истинска промяна. Убедена съм също така, че законодателният акт по отношение на климата може да стане още по-амбициозен за бъдеще. Законодателният акт за климата е като новородено, с добър характер, с отлични основи, които имат и има всички шансове да се превърне в много силен законодателен акт в бъдеще. Сега започва пътят напред. Трябва да преминем от думи към действия. Трябва да постигнем повече за едно десетилетие, отколкото постигнахме през последните три десетилетия. Съгласно Зеленият пакт, трябва да започнем социално приобщаваща и справедлив преход към по-устойчива икономика. И всеки трябва да поеме своята отговорност, но никой не бива да бъде забравян. Преминаваме от етапа на обещанията към етапа на действията и призоваваме Европейската комисия, когато се появи с пакета си адаптиране към 55% цел, да гарантираме, че предложението, което ще превърне в отраслово законодателство, законодателният акт за климата да бъдат с дългосрочна визия и социално справедливи. Бих искала да благодаря на всички взели участие в това начинание. Благодаря на Педро Лоти от Португалското председателство за отличният начин, по който ръководихте преговорите. Благодаря също така и на изпълнителният заместник председател на Европейската комисия Франс Тимерманс за конструктивният подход, проявен по време на преговорите. Благодаря на целият преговарящ екип, включително и председателят на ЕМВИ и докладчите в сянка за това, че не се отказаха. Благодаря и на служителите в секретарията на ЕМВИ и служителите на групата на социал-демократите и не с Педро и Ира, че всички работихте толкова усилено. Благодаря и на лично на асистента ми Тобиус и консултанта ми Илиана, които винаги намерихте и добри прагматични решения. Разбира се, не забравяме Теп Маркус, който гарантира, че разполагаме с нужната енергия по време на тристранните преговори. И накрая благодаря на всички ви, които не присъствахте, но които правят толкова много за климата. Благодаря на движението на младите хора за това, че надигнаха глас на учените, че подчертават какви са фактите. Благодаря и на всички, които правят нещо малко в повече в ежедневието си с мисъл за климата. Някои искаха да се откажат от действията в областта на климата по време на пандемията. Други
все говорят за действия в областта на климата, но се отказва в момента, в който се появи конкретно предложение на масата. Днес ще докажем, че ние сме мнозинството, което защитава климата, мнозинството, което е в правилната страна на историята. Благодаря ви. Много ви благодаря. Думата има колегата Краснодепски за Комисията по научни изследвания и енергетика. Dziękuję, pani przewodnicząca. O skutkach prawa klimatycznego. Благодаря. Последиците на законодателния акт за климата ще бъдат известни след няколко десетилетия. Възможно ли е да съчетаем намаляването на емисиите с икономически растеж? Този проект няма ли да доведе до увеличение на цените? Няма ли да постави част от европейското население в трудна ситуация? Европа ще остане ли индустриален лидер? Тези въпроси и съмнения в парламента се възприемат като ерес и като германските специалисти говорят за това предизвикателство. Германската индустрия се тревожи за нашето бъдеще. Ако германските експерти се тревожат, в каква ситуация ще се окажат други сектори? Няма ли това да доведе до Европа на две скорости? Има страни, които не могат да си позволят толкова големи суми. Искам Европа да остане континент на мира и стабилността. Благодаря. Сега от името на съвета госпожа Ана Паула Закариас. Госпожо председател, комисарио, госпожо докладчик, уважаеми депутати, днес е действително специален ден. Ще одобрите първия законодателен европейски акт за климата. И малко след този дебат ще се срещнете в тази зала с генералния секретар на ООН. И няма нищо случайно. Това е уникален момент за Европа и за света. И аз се гордея с този факт. Искам да благодаря на преговарящият екип от Европейския парламент, ръководен от господин Конфа, председател на комисията ЕНВИ, и докладчика госпожа Гутланд. Благодаря им за конструктивния дух, който проявиха по време на преговорите. Искам да ви благодаря и за любезните думи, отправени към екипа на португалското председателство. Искам да благодаря и на комисията, най-вече на вице-президента Тимерманс за положителната му роля за постигането на компромисно решение. Въпреки изключителните обстоятелства, породени от пандемията, преговорите бяха ефикасни и може да служат за пример. Когато започнахме тези преговори, беше ясно от самото начало, че задачата ни ще е голямо предизвикателство. Позицията на парламента, позицията на съвета бяха доста отдалечени една от друга по важни въпроси. Но имаше силна политическа воля от всички страни, осъзнаване на необходимостта от бързи действия, което доведе до натрупването на нужната енергия, за да достигнем до компромис на 21 април. Това е законодателен акт, който ще ни ръководи през следващите десетилетия. Искам да кажа няколко неща от името на съвета. Сега имаме цел, която е обвързваща за климатичен неутралитет до 2050 година. И това трябва да се отчита във всички политики на Европейския съюз. Изключително важно е за съвета целта за
неутралност по отношение на климата се определя като колективна цел за Европейския съюз като цяло, като се спазват принципите на солидарност и ефикасност на разходите. Декарбонизацията няма да стане с еднакви темпове във всички държави членки, тъй като те имат различни условия, различни отправни точки. Освен това, законодателният акт за климата отчита ключовата роля на адаптацията в дългосрочна перспектива и действията на Европейския съюз и на държавите членки, които трябва да доведат до подобряване на капацитета им за адаптиране и да подобрят тяхната устойчивост и изпълнение на ангажиментите по Парижкото споразумение. За да можем да продължим изпълнението на целите, се създава рамка за наблюдение на постигнатия напредък. Освен това, се предвиждат и междинни цели за 2030. Например, трябва да се намалят нетните парникови газове поне с 55% в сравнение с нивата от 1990 година. Комисията ще излезе с законодателен пакет пригодни за 55. И го очакваме с нетърпение. Освен това се предвижда и цел за 2040 година, за да се осигури повече предвидимост за стопанските субекти. Предвижда се и въглероден бюджет, където се посочва какви са допустимите за Съюза емисии, без да се накърнява крайната цел. Европейския парламент игра важна роля в преговорите. Беше трудно за съвета, но все пак постигнахме компромис. Третия ключов елемент в законодателния акт е създаване на нов европейски консултативен научен съвет по въпросите на климата. Това беше по предложение на парламента. Този съвет, както и независим орган от експерти, ще бъде референтната точка по въпросите, свързани с климатичните изменения за Съюза. Предвиждат се също и пътни карти по сектори. Това беше по предложение на Европейския парламент. Секторите трябва да изготвят индикативни пътни карти за постигане на неутралност по отношение на климата. Считам, че текстът, който е пред вас, е добро решение и отправя ясен сигнал към европейските граждани и към света, че Европейският съюз е силно ангажиран в борбата с изменението на климата и сега започваме пътя ни към по-устойчиво бъдеще, което изисква работа и ангажираност. Очаквам разискванията ви, очаквам гласуването. Ако парламентът одобри текста днес, съветът е готов бързо да се придвижи напред, за да се приеме този регламент до края на настоящия месец. Така че нека да действаме бързо в името на нашата планета. Für die Kommission erhält nun das Wort. Благодаря. Франс Тимерманс, изпълнителният заместник-председател на комисията, има думата. Thank you. Благодаря, госпожо председател, госпожи и господа депутати. Искам да започна с поздравления и за парламента, и за съвета за един от най-конструктивните трилози, в които съм участвал. Докладчика Гутеланд, председателя Камфа и целия португалски екип изиграха много важна роля, за да прекрачим границата в този път към историческото законодателство. Това е закон на законите.
Той ще ни дисциплинира през следващите години да останем в границите, които сме си начертали. Намаляване на минимум 55% на емисиите до 2030 година и климатична неутралност до 2050 година. Ако парламента гласува за и съвета приеме регламента, Европа ще бъде световен лидер. Тук не става дума само за думи. Става дума за цел, която сме си поставили. Цел, която е осъществима въз основа на анализа, направен в комисията. Анализ, който беше подкрепен от законодателите. Политиката си е политика. Както видяхме в пандемията, винаги ще има въпроси, които ще ни отклоняват от целта да спасим човечеството, което правим с този закон. Само, че имаме законодателен акт, на който да се опираме винаги, когато има сили, които да ни отклоняват. Съветът беше готов да приеме някои от исканията на парламента, които първоначално бяха абсолютно неприемливи за много държави членки. Парламента беше също така готов някои от червените линии на съвета трябва да се спазят от парламента. Компромисите понякога се възприемат като признак на слабост. Този компромис е знак за, е признак на сила, защото с този компромис Европа показва, че е готова да бъде световен лидер. В заключение искам да кажа, че това не е краят. Това дори не е началото на края. В най-добрия случай това е края на началото, защото дори ако приемем този законодателен акт за климата, това е историческо значение. Единственият измерител на успеха ще бъде нашата способност да променим политиката си във всички области, по които ще представим предложение на 14 юли. Всички мерки ще трябва да бъдат превърнати в реформи. Те няма да се харесат на всички. Призовавам се законодателите в този процес, който ще продължи години, да се прояви същия дух на сътрудничество и компромис, който проявихте при приемането на законодателния акт за климата. Ние не правим това за себе си, правим го за своите деца и внуци. Това е основната ни отговорност. И искам още един път да благодаря на двамата съзаконодатели за конструктивността им. Надявам се, че вотът днес ще бъде положителен и след това ще има положително решение от страна на съвета. По този начин ще вървим напред. Благодаря ви от името на комисията по транспорт и туризъм. Думата има госпожа Тили Мец. Днес гласуваме нещо историческо. Първият законодателен акт на Европейския съюз по отношение на климата. И въпреки, че това е важна стъпка напред, съжалявам, че този законодателен акт не е достатъчен, за да постигнем целите на Парижкото споразумение. За да избегнем катастрофалните изменения на климата, имаме нужда от бързи радикални действия. Транспорта и туризма са отговорни за близо една трета от емисиите на въглероден диоксид. Транспорта е единственият отрасъл, в който продължава да се увеличават емисиите. За да постигнем целите по отношение на климата, имаме нужда от конкретни мерки за декарбонизация на всички видове транспорт, в частност въздушния и морския, тъй като те са отговорни за най-голямото увеличение на емисиите. И от тази гледна точка очакваме от Европейската комисия да излезе с нови законодателни предложения за постепенно премахване на двигателите с вътрешно горене от 2300 година, да въведе постепенно данък върху керосина и да се гарантира, че алтернативната мобилност е по-достъпна. Учените са единодушни, трябва да действаме сега. Благодаря ви. От името на комисията по регионално развитие думата има колегата Роуз.
Благодаря, госпожо председател. Учените ни казват, че трябва да съкратим емисиите на парникови газове с поне 65% до 2030 година, за да постигнем целите на споразумение от Париж. Пред няколко месеца парламента гласува намаление 60%. Днес ни предлага да гласуваме 53%. Как да сме доволни? Днес това са няколко пункта, които изглеждат незначително. Утре това означава повече наводнения, суша, продоволствена сигурност, загубен човешки живот. Съвестта ми не позволява да гласувам този закон, който не прави необходимото, за да ни дава възможност да се борим срещу промените в климата. Това не ни пречи да продължаваме да се борим за слагане на край на субсидии за изкопаеми горива, за мобилизиране на европейски фондове, за подпомагане на екологичния преход, за приемане на национални стратегии за адаптиране, за истинска екологична реформа на ОСП. Еколозите продължават да се стремят към справедлив преход, който не изоставя никого, който подпомага икономическата, социална и териториална кохезия, преход, който включва и гражданите, регионите и общностите. Борбата за климата започва сега. Благодаря. Сега думата има колегата Кристенсен. Формен, комисар, det er en meget vigtig dag for EU-borgere, for klimaet og den grønne omstilling. I dag stemmer vi om EU's klimalov. Det giver et rigtig godt afsæt. Ние ще гласуваме за Европейския законодателен акт за климата като добра отправна точка за постигане на климатична неутралност до 2050 година и с междинни цели за 2030 година. Аз работя в Комисията по селското стопанство и за мен е много важно да има връзка между законодателния акт за климата, стратегията от фермата до трапезата и стратегията за биологичното разнообразие. Ние трябва да създадем нови възобновяеми източници на енергия като устойчиво решение. Можем да разработим горива, които са неутрални по отношение на CO2. Могат да се създадат и въглеродни поглътители, драстично да се намалят емисиите. Трябва да развиваме технологиите. Всичко това е много важно в рамките на новия законодателен акт за климата, с който се гордее.